Здравейте! Здравейте! 3. Ух, 7, 8, кажи 9, какво ще правим? 10. Значи сега ще правим панделка от маниста. Не се вижда. Ето така. Опа. Това са стъпките. И сега Много е лесна, обаче трябва трябва търпение. много повече маниста. Да, защото иначе се получава много малко. Така. 5. 6. Кажи за какво вече ще снимаш. Значи сега мисля да снимам за вече за маниста. 10 ли са? Да, тук са Точно 10 и тук са 10. И ще снимам за маниста с нея. Ще се върнем като сме нанизали всичко. Панделка да направите такова. Така, значи аз няма да продавам нищо в моя канал, просто ние ще ви показваме как да си направите различни неща. Принципно това тук има и панделка, има и всякакви други различни неща. Има грозде, черешка, цвете, мандарина и още някакви различни неща. Обаче вече като започнем да ги правим както трябва, тогава ще ви снимаме. Да. Добре, до след малко. Може би по-нататък може да продадем нещо, но за сега още не. Като аз имам високи, обаче в момента не са в мене. Защото сме в тях. И почти сме готови. Слагаме, само да ви кажа, че сложихме ето такова. За по-голямо в средата. По средата по-голямо. После ще ви кажем защо слагаме такова по-голямо. Ние пробвахме с по-малко, обаче не стана, затова се пробваме с по-големи. И това ни е за първи път да правим панделка. Да. Усещам как ще ги изпусна. Искаш помощ? Не. Добре, окей. Нанизахме ги. Е, така трябва да ви изглежда. Затвори го, защото... Така трябва да изглежда. И сега. Чакай. Всякакви такива. Хора, ще правим вълшиви поръчки. Вие пишете в коментарите какво искате и няма да ви я изпращаме, но така сте едно Там ще я изпраща. В смисъл, като започнем вече да продаваме, ще ни пишете поръчки и ще ви ги изпраща. А ние ще ви кажем, кога започнем да продаваме. Да. Едно остана. Няма къде да се спа. Значи, като ние ще почнем, аз ще правя докато ти бърбариш. Завършиш така. Забравяш да музиката. Снимаме. Айде, говори нещо. Какво да говоря? Не знам, примерно, какво ще правим в този канал. Значи ще правим гривни, пръстени и обици на фалшиви поръчки. Тя ще ви снима какви висулки има и какви маниста. Аз след малко ще ви покажа какви висулки и какви маниста има. Ти вече имаш висулки? Не, обърках се. И да.
примерно като започнем да правим истински поръчки, вие ще ни казвате в коментарите и ще ви изпращаме поръчки, но ние ще ви кажем. Да. Имам едно видео, дето е много гледано. Е доста тъпо. Кое? После ще го покажа. Колко? 530 човека са го гледали. Окей. След малко ще се върнем, като ги нанижаме. Така, аз направих първата стъпка, а именно да мушна крайчето, ето в тази голяма маниста. Сега ще ви покажа. Ела по-напред. Така. Значи. Държиш ли хубаво? Да. Махни си пръстите. Както е единия край, мушката е в голямата маниста и става пандък. Сега ще покажем как. Нищо не се вижда, макар. И аз нищо не виждам от пръстите ти. Маникюр. Ето. Хоп. И панделката се получи. Сега отдолу трябва да сложим маниста. Ако искате за по-голяма, ще ни кажете колко маниста искате. Това се получава от 10 маниста. 10 маниста от всяка страна. По 10. Обаче така с голямото трябва да е по-готино. Да. Сега по 5 от всяката страна да сложим. Искаш? Не знам дали ще се събере. Добре, давай. Или пък по 4. Давай по 5. Иначе стана готино, не ми хареса. Обаче аз мисля, че тук трябва да го вържем. Къде? Виж как става. Пуснеш. Се разтакова. Я го вържи. А как да го вържа сега? А къде? Но то не е показано, че трябва да се върже. Добре. Ние така да го вържим. Ох, не го връзвай. Ще го вържим като нанижеме. Ето тук са 5. Ай ти нанизвай, няма само да. Дали? Хайде. Чо? Само да не го извън. Добре. Давай. Ти си. Пусни едната страна. Колко ще слагам? 5. Да. Ако се съберат. Искаш ли? Да. Сега тук трябва да го вържим на възълче. Давай. Аз не мога да връзвам на възълче. Ти особено с ногтите. Да. Я чакай. И ще връзваме после. Иначе става готино. Дръж сега от тази страна, където си наниза.
Добре, ще се върнем като Нанижаме и всичко. другата част. Така хора, нанизахме го и сега се чудим как да го вържеме. Ма тук е много малко и няма как да се върже. Да, именно. Че стана. Не мога да го покажа. Добре, така ще го стана. Добре, не се върни. Окей, сега ще... Така. Ето. Мисля, че го видяхте. Ако искате фалшиви поръчки, ни пишете в коментарите. Чао! Чао!